Имате ли профили в социалните мрежи? А тук аз съм много слаб. Аз на тая тема просто не ме почви, защото аз в интернет пространството, тъй речено, съм гледам приемно порно. Така че съжалявам, всички гледаме порно и от парламента. Гледам праца на луди. Айде сега ще говорим глупости. Гладна кокошка прососа нула. Аз в интернет пространството, тъй речено, съм гледам приемно порно. Да, не, не. Не ми се бъркайте в работата, това е наша работа. И от парламента, гледаш прат се на луди. Айде сега ще говорим глупости. Вижда съм, но няма.